Тъй като продължаваме да говорим за 100 нюанса розово, там партньорите те нарича кралица. Чувстваш ли си ти самата като кралица по някакъв начин? Защото много хора те оприличават на такава и мисля, че си такава. Моята приятелица. Защото ефира ви. Задължава ли те по някакъв начин тази фамилия? Вече започнахме да говорим за нея. Ами... се грижа за това настроение. Виждаме и то го правиш много добре. Да, ти наистина имаш изключителен усет и афинитет към хубавото, стилното, изчистената линия, модерното. Така не си ли се замислила да направиш нещо странично, като своя модна линия? Не, гледам си пеенето и не стига толкова. Имаш си приоритети, правилно подредени, това е страхотно. Но някой, откакто прие фамилията Гущерова и преди това, вие сте една от най-обсъжданите двойки, особено ти. Една от най-обсъжданите личности. Къде е с добро, къде е с не чак толкова добро? Абе, ако си го говори в прав текст, пишат си, да. Пишат си, доста често, постоянно много засича. Много не ни притеснява тази работа. Тоест, каква е истината? Постоянно ви развеждат, разделят. Докато те гледам, ти си изключително щастлива. Просто успокой нас и феновете. Съня с семейния ни уют и семейното ни спокойствие. Не прекалявам с участията категорично. Не прекалявам. Значи само клипове, песни и да си стоиш вкъщи просто не става. Всичко е 6+. Трябва да бъдат много спокойни. Това се развода начален старт. И оттам нататък база за сравнение в пътеката. Тоест даваш и пълната свобода на избор, още тази ранна детска възраст и правиш по-самостоятелно. Спрямо нашите критерии, добро от лошо. Това е чудесно. Не трябва да е много стерилна среда. Чудесно е това. Тя отпразнува своя рожден ден така скоро, не чак толкова скоро, нали? Но да. Го направихте пак подобаващо. Видях много хубави снимки. Как премина този път рождения ден? Една хубава възраст. Аз не почва да си я прегледам, да си я видя и да се погрижа за нейното добро здраве. И пред децата, нали знаеш, че хубавите подаръци са във вид на торта, във вид на играчки. Там при тях няма... Искам дрехи, искам... Нали? Така, много, да, не много същички духнахме за здраве и се надявам да ни го донесе живе и здраве. Да е много красива и умна, да те прави горда през целият живот. А за какво мечтае Марая? Споделяла ли ти? За конче? Истинско? Истинско конче. Супер. Язди или те първо ще се учи? Ами яздила е пони на морето. Ентусиазъм. Отделно на това сама прояви желание да свири на пиано. И смятам и това да приема като ангажимент. И ще видим. А рисуването беше споделила, че много хубаво рисува? Много хубаво рисува. Рисуване те моделират и изработват много неща. Вече в нейната стая съм и на... от нейната възраст. Всичко във вид на всякакви неща, които сама изработва. Картина, с гланцови блокчета, които се подключват към телевизора и ти докато свириш... Дори и през ваканцията. Дори през ваканцията имаме много книжки, които да... Не ли четеш? Имаш ли това време? Чета. Чета с нея. Когато нямам време да чета, ми е много интересно тя да ми разкаже. Ако реши да те наследи талантът ти на певица, как би го възприела? И защо няма нищо общо с мен? Ти от малка си по сцените и по конкурсите. Аз съм от съвсем малка, но като певица, поне. Иначе е много музикално. Е, няма как. Много, да. Очаква ли вече новата учебна година или тя почти не се е разделила с мен? Тяхната учебна... Така че те докато свърши малко море, малко Балкани, отново на училище. Очаква я. Бях възхитена от начина, по който мисли ми казах. Да й го поднеса, да й кажа, че съм много благодарна, нали, за всичко, на което ме е научила и че много ще най-голям жест и радвам се, че мисля по този начин. Доволна съм от себе си на този етап. Но отново си готова да станеш такава. И втори, и трети аз съм
Аз не отказваш, да. Ами добре, ще чакаме да ни зарадваш и с тази новина, освен с хубавите ти проекти. Веднага ще се похваля. На секунда. На вашия екип искам да пожелая едно много хубаво лято. И ще има само летни афери, кратки мимолетни връзки и много щета марка на нашия жар. Фолк маратон. Очаквайте и ни гледайте. Така че хубаво лято и хубава почивка. Пожелавам цялото на сърце. Благодарим ти. Един последен въпрос. Тъй като много обичате да пътешествате, вие винаги откривате нови маршрути. Да. Има ли нещо, което вече така сте си набелязали? Все пак малко почивка и за тебе. Гони задачите. Да си гони задачите. И помеждовременно да ти се сбъднат всички мечти, които имаш, защото знам, че си е така голяма мечтателка и до сега предполагам, че всичко, което си пожелава, ти си сбъдвала. Не знам какво в момента, освен това, което сподели, може би имаш и други амбиции, защото скоро си... Замислих се ония ден, да. Замислих се да направя, да. И не е далеч момента, силен и ми се иска, там имаше доста познати парчета, всичко направихме с видеоклипове, всяко на парче беше видеоклип. Новина и това ще очакваме. Да, до края на годината ще го направя с сигурност. Страхотен подарък към всички твои почитатели. Да. Добре, благодарим ти наистина, че отново беше толкова откровенна. И аз много ви благодаря и много се радвам да ви видя всеки път. До следващия път. До следващия път.